Здравейте, днеска пак си направих пържена сиврия с яйца. Този път няма лук, няма маруля, само двата продукта. Имам си маслинки, швепс ананас и така ще си похапна. Първо ще си пи на кафенце. В момента му топля водата. И ще долея в кафе 3 в 1. Ако ви харесва моя миш-маш, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!